Център за градска мобилност. В това видео ще ви покажем как можете да използвате приложението или платформата на Центъра за градска мобилност, за да получите достъп до информация за разписанието на превозните средства на градския транспорт. Първото, което трябва да направите, е да влезете в сайта на Центъра за градска мобилност. За да използвате услугите, трябва да разрешите достъп до вашето местоположение. Изберете първата опция „Обществен транспорт“. Ако търсите конкретна спирка, можете да видите спирките, които са в близост до вас, като приближавате и отдалечавате картата с помощта на пръстите си. Също така можете да изберете конкретна спирка от падащото меню на виртуалното табло или като изпишете името й в зададеното поле. Ще видите списък с всички превозни средства, които спират на тази спирка, както и след колко време ще пристигнат на спирката. Ако искате да видите разписанието на определено превозно средство, изберете бутона „Разписания“. Изберете вида на търсеното от вас превозно средство. От списъка изберете номера на търсения автобус. На екрана ще се появи разписанието му по часове и целият му маршрут с отделните спирки. Ако изберете бутона „Маршрути“, можете да планирате вашето пътуване, като зададете началната и крайната точка, както и предпочитания от вас вид маршрут. На екрана ще видите какви превозни средства трябва да използвате, къде да се прекачите и колко време трябва да ходите пеша. Приятно и безаварийно пътуване!